Здравейте! Аз съм Влада и в това видео ще ви покажа как може да изтриете вашата Facebook страница. Ако имате такава, разбира се. За тази цел отивате във вашия Facebook, избирате страницата, която искате да изтриете. Примерно за тази цел искам да изтрия ето и тази страница. Избирате самата страница, отивате на нея. Отивате на Settings and Privacy. След това избирате Settings. След това избирате отляво. При мен от лявата страна ми го показва Privacy. Facebook Page Information. След това избирате най-долното поле Deactivation. И на тази страница виждате, че може да паузнете страница за определено време да я деактивирате или да я изтриете. Аз искам да я изтрия. Нещо от тази информация не ми трябва тук. Продължавам. Пасворд. Continue. Това съобщение може да го прочетете, но ви казвам, че ако искате да се задължите, в момента изтривате, но може за 30 дена, ако се опитате да влезете в страницата си, тя ще се възстанови автоматично. Но след 30 дена се изтрива тотално и повече никога нямате да може да влезете в тази страница или да я видите. Continue. And това е. Благодаря ви, че гледахте и до нови срещи!